един чан с звезда и полумесец. Неговата височина е 12 см, значи е десятка. Има си достатъчно детелини, което говори на свой ред, че най-вероятно е ДТ Димитър Тодоров от Пловдив. Ето ги детелинките, звездата, малкия полумесец и цифрата. Десятка. Чан номер 10. Най-вероятно Димитър Тодоров Пловдив, но не си оставил тук инициалите. Чана си пусна и гласа, но все пак да го чуем. Много красив сив звънец с изразени шарки.